Парламентарната група на БСП и Коалиция за България изрази своята позиция в пленарната зала. Първо с гласуването на текста. Цялата парламентарна група подкрепи текста кампанията да се води на официалния, на български език. По повод на последвалите след това реакции, ние не приемаме някои крайни квалификации, които бяха направени от депутат от ДПС, които прекрачват тази дискусия и засягат въпроси на националната сигурност, на това, което би трябвало да обединява всички народни представители и всички парламентарни групи. Затова ние очакваме от ръководството на ДПС да каже дали то споделя или не споделя такъв начин на обяснение, който беше даден. Ще ги потърсите ли за разговор по тази тема? Не, защо? Не е необходим разговор. Ние сме тези, които изразихме своята позиция, изразиха и те. Това не го направиха другите две парламентарни групи. Непреодолим проблем във вашето отношение или е позицията на ДПС изразена днес от трибуната? Надявам се, че още в понеделник ще има извънредно заседание на Народното събрание, на което да продължи обсъждането и гласуването на изборния кодекс и то да бъде приключено през следващата седмица. Господин Стоилов, на какво се дължи промяната в позицията на БСП от предния мандат до сега? Коя промяна? Тогава вашата партия защитаваше препоръките на Венецианската комисия и настоявахте този текст да бъде прият. Тогава ГЕРБ отхвърлиха този текст. Не, нашата позиция принципно никога не е била различна по тези въпроси. Ние като... Да, проверете го, да. А дали все пак ръководството на ДПС не направи такова изявление, с което да се разграничи от думите на своя депутат, какво следва? От това следват определени изводи за българските граждани, за политическите партии. Така че сега не искам да се впускам в дискусия по отношенията БСП и ДПС. Това е една по-сложна и по-голяма тема, която засяга и съдържанието на управленската политика и кадри в управлението, но аз не бих искал сега да смесваме тези две теми. Днешната ситуация, която също има своето важно значение, с цялостната проблематика на отношенията на двете партии, които подкрепят правителството. Може ли за да бъде снет имунитета на Хюсеин Хафъзов? Аз не коментирам други, аз коментирам нашата позиция, реакция по случая. Вашата позиция, възможен ли е компромис, възможна ли е промяна, възможно ли е да отстъпите пред искането на ДПС? Този въпрос е решен. Ние трябва да продължим с другите текстове по изборния кодекс. Ако ДПС не се извинят, какво следва оттам за коалиционните отношения? Допълнителни хипотези не коментирам. Аз коментирам значението на това, което стана днес и това, което предстои другата седмица.